Вече ви известихме, че първият телефон на българския пазар с операционната система Phone 7 е LG Optimus 7. Той се предоставя от MTEL и вече може да бъде закупен за 29,90 на месец за 2 години или 699 лева в брой с пакети на мобилния оператор. Windows Phone 7 е с платформа, която се различава коренно от Android, Symbian и дори от предишните софтуери на Microsoft. И аз веднага и стана горещ почитател. Този софтуер, допълнен от лекотата на движение по дисплея на LG, правят Optimus 7 номер 1 в личната ми класация за тази година. Ето го този така различен интерфейс на операционната система Windows Phone 7. Те така наречените от Windows хъбове съдържат различна информация. Това е кутийката или хъбът, както го наричат, с телефонни обаждания. Тук набирате. Тук влизате в телефонния тефтер. Той е интегриран с моя Facebook. Има контакти на всички хора, които познавам в Facebook. Ето същото в People. В снимки е интересно да се види как и да нямате нито една снимка в телефона, след като веднъж сте интегрирали профила си в Facebook. Всичко, което сте публикували в Facebook, може да намерите и във вашия телефон. Може би забелязвате, чакайте, ще върна, може би забелязвате, че не пише на познат език. Това е унгарски интерфейс на телефона. За съжаление, тези бройки все още нямат български интерфейс, нямат български език. Надявам се скоро това да се промени, защото малко неприятно е да има македонски, пък да няма български. Тази функция, която ми направи най-голямо впечатление, беше Scan Search, или това е така наречената добавена реалност. Ето го Scan Search. А какво е добавена реалност? Това е в случая информация за обикалящите ви заведения и хотели. Излязохме на балкона на нашия офис, за да демонстрираме по-добре функцията на този телефон. Насочваме телефона при включена камера в желаната от вас посока. В случая желаната, а и възможна от мен посока, при мен посока е на североизток. На североизток виждаме, че има 3 хотела. Хотел Вега, Парк Хотел Витоша и Силвър Хаус. Това е чудесно. Тук в горния край имате радарче, което показва наситеността на заведения и хотели в района в радиус от 2,5 км. Долу се вижда, че радиусът е 2,5 км на радара. Завъртате се в друга посока или по-скоро завъртате телефона. Вече гледаме на север. На север виждаме само един хотел и се появява още един в ъгъла. Насочвате го нагоре, получавате прогнозата за времето. Когато снимаме този материал е дъждовно, 7 градуса Целзий в София, и получаваме и прогноза за следващите дни, където ни обещават да бъде слънчево, пък ще видим. Отиваме в Microsoft Office. Имаме OneNote, абсолютно достатъчно за мигновено записване на бележки, вкарване на видео, на аудио или на друг вид файлове в това приложение OneNote, но то ви е познато от големия Microsoft Office. Естествено имате Excel, Word и PowerPoint за презентации. Това са общо взето главните функции на този телефон. Останалите са нормални за всеки един. Камера, календар, калкулатор, аларми и така нататък.